Като си барам ръката, изпитвам ужас. Как може да е врял тази да е ледена, бе? Ужас. Дрин! Евак ти ужасяващото го казах. Дрин! Гърлото. Кошмар. Ох бе! Кой спизва да ме рекетира? Защо не виждам картата? What the fuck? Аз нямам карта. Показа се. Някой джойна с... Някой му се прецака микрофона май. Oh yeah, bitches! Come to me, bitches! Леле, не. Толкова голям фейл. Всъщност не, Майнкрафт Дерито ми беше една от най-успешните поредици. Мара, ако ви кажа как ме боли ръката. Рит просто. Вената ли е? Какво е? Аз не знам. Какво направи човек? Леле! Чувствам се в опасност. Ще скоча по-настрани. Ще направим ли килче? Не, няма да направим килче. Браво, мене. Нито един кил. Сега, мазната тактика. Нимай ги сбикме или не сме ги? Никой. Не, гледайте надолу. Мали, той направи трипъл кил, браво мен. Нещо не мога да направя нито един кил сега. Какво става, бе? Те всички измряха аз докато... Спечелихме ли? Аз не виждам никой жив. Браво! Имам рожден ден, плиз, кажи ми името. Не, само че ще ти честити рожден ден. Честит рожден ден, май френд, жив и здрав. Ще оцелим ли някой? Как ще ти се размине, бе? Ще оцеля ли? Не. Добре, трябва да оцеля по-дълго. По-дългото оцеляване. Айде! Как ще се отместиш, бе, мен? Как ще се отместиш? Тъкно си викам, аз направих кил. Айде! Мали, някакъв кошмар е тука, бе! Коли се преобръщат, хора умират. Крака навсякъде. Така си степа. Не искам да рискувам. Тос пък какво прави там? Идва ли някой? Идва, ма закъснях. Опа! Get wrecked! То спадна! Опа! Get wrecked! То го закъснях! Мислех, че ще съм убия, но така и той ме уби, трябваше просто да го гръмна. Мислиш ли да правиш гейминг сетъп? Да, мисля. Но първо искам да си направя всичко на Razer, след това да направим видеото, в което ще направя, нали, не румтор, защото няма какво да ви показвам в стаята, по-скоро ще направя само, нали, да си покажа сетъпа и така. Но искам да е всичко хубаво, не сега това е на тая марка, това е на тая марка, другото е на друга марка, третото е на някакви, дето изобщо не сте ги чували. И така. Добре, please, don't kill me. Аз убих един човек! Воу! Искам си наградата, искам си наградата. Двама започват да се увеличават, бе. От един станаха двама. Леле, мале, сега трябва да скачам. И сега някой ми изцепи така. Това беше болезнено. Мале, само гледам как се доближава. И как живота ми се свършва. Добре, снуза по него гръмнах. Снуз, sorry my friend. Когато започва стрима, преди час и 40 минути. Какви час и 40 минути, бе?
Час и 10. Нещо вече заспивам. Тук се изложих на това. Тук се изложих. Бум! Прави повече... Не, мен, какво правиш? Да ме прецакаш ли искаш? Тук да ме гръмнат. Леле, те са много, бе. Тройка, шестичка са, добре. Шестима са. Не мога да видя нищо! Добре, убих един. Тая кола как падна. Останаха петимка. В един клас се смело много ясно. Леле, не, кола. Плиз, то да не ме види. Ох, то с какво правеше, бе? Нещо беше заспал. Абе, ние защо сме толкова малко, бе? Точно сега ли трябваше да му убие, бе? Victus Gaming е на 1.9. Еми, добре, на 1.9 тогава. О, на 1.9 е много трудно. Е гадно. Аз лично го бога. Под Victus няма минигейм. Няма минигеймс. Да. What? Ми ще намерим друг сервер тогава. Rest in peace, my friend! Нека мене бомбата, мале! Какво? Знам един сервер, дето има много минигеймсове. Ама премиум ли е? Не. Добре. Стой далеч от мен! Браво! Ай сега! Има и Hide and Seek. Супер! Не. Аре! Рип! Как не умря, бе? Човек, тук се чувствам не на Втората световна война, може би на Третата световна война. Ужас. Гледай какво става, тук вместо самолети коли умират. Тук гърмат прости. Лоша преценка. И в този сервер има мод, в който ти си може да ставаш зомби и да биеш по другите играчи. Добре. Сервер български ли? Не. Супер, значи. Не го сказвай сега, защото някой да не си направи регистрация с името ми, защото е ужас. И гледай как лети трупче! Как пада като дърво? What the fuck, бе? Да напиши ли IP-то в групата? Добре. Така като скачат по диагонал е много трудно за оцелване. Но пак ги оцелва, бе, айде де! То стана последния. Няма как да не го убиеме, то сме толкова много, че... Нашия се самоуби, браво, бе! Майнак! Той пич май си мисли, че има шанс. Защо ли? Бум! Аз как не го убих, бе? Ай, всички по това! Не, по това. Леле, някой го отнесе, добре. Аллах Акбар! Играй FIFA 14, не FIFA 16. Къде е саботора? Няма саботон, има стъп с Патреон. Леле, дано не умре веднага. Please. Don't kill me. На някой микрофона му бъгна. Убих ли някой? Не. Някой му бъгна микрофона, бе.
Няма. Аз го чувам. Вече не го чуваме. Не говоря по скайп. Двиктус Гейминг ли ще игра? Не! Той се самоуби, он е уби тоя. Опа! Ванката! Rest in peace, Ванка! I'm sorry. Можеш да ми препоръчаш някакви бутонки? О, пич, на мен много удобни са ми Адидасите и гледам по принцип само Адидасите да си купувам. Но за да не изглежда твърде тъпо си купувам и други. Опа! GG Gamer, еми GG, my friend. Останаха малко. Мале, този раут може да го спечелиме. Леле! Не знам колко наши останаха живи. Лоп! Снуза също замина. Остана само един май. Я! Да, само един остана. Само и... Yeah, bitches! Да. Мале, това се чуваше все едно... Не знам, роботче. Чисто роботче. Това е новия съд. Ау, пичо, прави си микрофона, please. За наше добро е. Айде! О, той го оцелих. А! Ей, той ме отнесе.